Еми така е. За жалост е така. Така и той е някакъв феномен, затова аз лично разбирам това, че е бил при Васил Терзиев. Интересно е, все пак. Да, той е бил в столицата. Интересно ще е сега дали 5 милиона човека ще тръгнат да ходят по жарава. Нали? Няма да има въглени. Сега искам и да ви върна пък аз на темата с Spice Girl, защото ме държи още настроението от вчера, но ще ти поговорим за една друга спайска, а именно Мел Би, или както е цялото име, Мелани Браун, която беше преоплатена вчера от нашата колежка Обенка. Оказва се, че преди дни тя е получила почетна докторска степен от университета Лидс Бекет, където от няколко години тя следва една специалност, която е за защита на правата на жените, защото се оказва, че Мел Би е един от най-яростните агитатори за насилието срещу жени. Самата тя го преживява преди години, за което пише в своята книга през 2018 година. Знаем всички, че тя беше женена за един холивудски режисьор, Стивън Белафонте, точно така, който пък там имаше, знаете, големи драми, съдебни спорове, попечителството на детето. Тя го обвиняваше много пъти за емоционално и физическо насилие, включително и това, че тя беше достигнала, последствие на тази история, беше достигнала до финансов банкрут. И си представете от пика на група като Spice Girls през 90-те години, на върха на славата си, в един момент ти преживяваш цялата тази история, буквално стигаш до истински банкрут и чак сега тя споделя, че се е възстановила и заради това последните години от живота си посвещава именно на това. И тук виждаме кадри от нейното дипломиране. Така че поредната така известна личност, бих казала, която е била жертва на домашно насилие, посветила живота си именно на това. И предполагам, че не е било никак леко, особено след този успех в живота си, който е имала. Тя въобще е една от знамената на тази битка срещу домашното насилие. Даже има ордени на Британската империя по този повод. А тази година преиздаде тази книга, за която ти говориш, Божи. Да. Брутално честно се казва честно, тя. Точно така. Като я обогати с нови глави за насилието. Като, нали, това, което обяснява, че на практика тя наистина иска да даде кураж и да внуши на всички тези жени, които са в нейното положение, че има надежда. Защото тя сега щастлива, ето, следва, сгодена била. Въобще е успяла да се измъкне от този ап. А знаете ли, момичета, сега като бях в Лондон, аз като тези българи, които отидат веднъж чужбина и сега три седмици разказвам, аз като бях в Лондон, минавам покрай някои аптеки и виждам на една от аптеките има надпис, тук имаме safe room. Минавам покрай следващата аптека и пак пише, тук имаме safe room, нали, стая, безопасна стая. Аз се зачудих какво представляват тези безопасни стаи и написах в Google, оказва се, че проблемът с домашното насилие в UK, в Великобритания е толкова сериозен, че в банките и в аптеките, в общо 7000 от тези обекти, има така наречените безопасни стаи, в които ако ти си жертва на домашно насилие, можеш да получиш помощ, да получиш лично пространство, за да направиш телефонно обаждане, било до полиция или до някакъв линия, свързана с помощ на жертви на домашно насилие, като в аптеката нито те питат какво се е случило, пазят абсолютно пълна анонимност и са направили едно много притеснително проучване, че когато английският национален отбор губи матч на голямо първенство, случаите на домашно насилие скачат с 38%, а те, деца вика, преди 3 дни загубиха един доста важен матч. Какво да кажем ние в България, дето нашия национален отбор непрекъснато пада. Ние сме мъжете със свикнали, те вече не се впечатляват. Британците, за съжаление, са известни с агресията си около особено футболни мачове. Аз съм живяла до Стамфорд Бридж много дълго време и съм ставала свидетел на какво ли не, но това е наистина похвално, че има такова място, защото жертвите на домашно насилие, всъщност това е едно от основните неща, заради които не правят нищо в началото, е именно срама, какво ще си помислят другите и затова е супер похвално. Това трябва да го има на повече места. А пък в нейния случай още по-зле, защото нейния случай, да, още тя е световно известна. Да, да. Всеки един нейн шамар е звучно така разгласен из целия свят. Спасибо.